Поста хора, аз съм Стоян и днес ще играем това бе. Чайте малко. Днес ще играем чук симулатор от мате. Нали, там за камионите. Майнкрафт, много се чува дали да продължава от този телефон или от моя. Но ще кажат, ай продължаваме, не съм много сигурен. 92 абоната, само 88 абоната. Моля ви скоро, айде моля ви се. Когато между другото ще набера още 7 гледани и вече... Нали сега сигурно ще спитате, че тобата не снимаш от... това... Кажи го да е от лаптопа, ама скоро няма да има клипа от лаптопа, но... Ето тук може да забележите моите видеа. Ето имат много хубав контент, защото вие шкайте. Това ладата, вкачения влог, гибо, Майнкрафта, то е... Ох, бъде, махни са, шадале, пречи ми сада, шадале, махни са! Ох, майко. Тук, защо тъмнелото е тук, ох, Асеновата, бачи, Асеновата. Алекс, тук съм се абонат. Тук е някакви палци правя, тук на Велинград. Та фак е много хубави за ми, Венци Дебелия. Стоянката и да. И естествено, това Мерджан. Oh, yeah! Та, аз повече сега, нека започваме. И така хора, вече сме в играта. Сега малко може да си пусна камерата. Тома, няма да ми чуват добре, чайте малко, аз да си вправя осветлението. Скип. Как хора ще ме са? Ей, аз нещо съм откачвам, че. Ето. Е, така е рая, така нещо, раячето. Ти взел си мова из първа. Great login. Great. България. Подишуме Сливен, София, Стара Загора, Варна. Ми аз понеже съм в област. Централ на Пловдив, ще направя на Пловдив. А бата, аз съм жена, брат! Та фак! Къв? Не, но съм такъв. Дай ли то е? Качус. Да е синьо, но какво лого да е? О, само киви. Сейф. Не. Как беше фирмата, бе? А, да. Тракия. Тракия папир. Стоян Петров. Гейминг. А, започна. Welcome to Chigrao Simulator. А, бата игра, смята игра. Да, thank you. Ако може, колко при... Еме 10... Ка. What the fuck? Сеш ми е някакъв скапан Мерцедес, нали така? А, така си спомням, да аз играх преди няколко месеца, ама... Не съм много. Сигурен съм, аз случа компа. Ето, приятели, гейт как се случва компютър. Компютъра, батко. Ребе. Компютъра. Тук мога да се опитам да зумна. Бате, аз навършвам внимание на играта. Чайте малко камерата, малко по-маничка да си я направили. Пукали ми, само ще я помесим добре. Имам, по тук е трябва. What the fuck? What, аз къща ли си извеждам или игра?
Тир. Търсейки това форева. Търсейки това форева. Пипър. Сливен, Стара Загора, Стара Загора, Сливен. 100-100 км. Няма ли за София? В Стара Загора е, тук са много скъпи, вече скъпичко. Колко дават? Около 100-100 км. Добре, айде това. Къза начало. Стоян Петров гейминг потегля стирчето. Защото значи едната ми мечта е да стана хубав ютубър, а другата ми мечта беше да съм пираджия. А, не знам, сега с едната цел вече съм успял. А между хора и много се извинявам, че съм качвал 5 дни, просто не знае какво да снимам. Чурик се на какво да снимам. О, между да я спрем интернета на лаптопа, че я снимам рутер още и... А, what the fuck? Да, аксерт, аксерт. И, нали, един час, палимитирам. А, фала, тази игра да не е с време. Не, брат, ще си обърна камерата. Не. Мисля, тук си оставя камерата. Или не просто, или да си оставя тук долу. Майко. Аз няма как да шофираме. Тук ще оставим за сега. Добре, тук ще оставим се. Трябва да палим го. А, what? Това защо е автоматик, искам ръчни скорост. Settings, control space. Се, баба ще се смене, ме! Какво е това? Това е, какво съм правил, бак? Това какво е? Да, добре. Ай, ще кажа, го оставим за сега. А, what? Съм ли го запалил още? А, не. The fuck. Да. Автоматик е лесен. Сафаровете... Музичка! Сърчи. Аре, имам интернет, айбо. О, моля се, това е циганско. Не му просто. Добре, айде Макса. Макса, бе! Не му бомамът. Къде? Трябва да взем въобще, бе, бе. А! What the fuck, бе, аз съм сляп. Аз съм най-лошия тираджия. Да, бе, брат, всичко ми пречи. Не мога просто, аз не мога. Айде, очи назадна. Ах, бате да ми бъг камерата! Та игра е много бъгава. Ай, бате да ми бъг мамата! Бате да ми бъг мамата. Смах ли го? Стоп! Ох, фам... Майко, изкарах си ангелите, бъд. А, това е... Да. А, да, брате, знамето на България. Видяхте ли го? Ето го, чакайте. Ще покажем знамето на България. Батко, българи! Аре, я пусам някаква музичка. Или бай ще пусат. Хм.
Хайде слушалки. Аз просто не му чам с първата. Хора, може. Трябва пусните още с трехни трябва на лаптопа, не знам. Ще се случи лаптопа, ама няма да си. Ето си смах, че трябва пустим интернетът и... Да, ще здраве, ще здраве. Айди. Са? Държава си как да направя нещо, няма стани. Че се нам малко да намалим. What fuck? Наш! Бата е, майка! О, бе, как ми лаги! Ами лаги въртително. А, бе, не, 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 там, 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 там. Батаска. Ай, ще бичим сръбско на Макс. А, не, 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 карай си, карай си, карай си, фрумене. Да, тая игра много бърза, много бърза. Апи, апи, не се сарям. Ето, само да не ми свалят видеото, бата. Семето, семето, Йоша. Exit right. Газа дупка, батко! Пази добро, пази мала, и е закъл люба снима. Много да се палиш, да се жалиш. Continue straight. Извинявам се, че забива. Не съм виновен, аз играта е виновна. Спири са при себе. Защо пека? Защо лагиш така? Штрапи на това. Спре да ги спре. Добре, не си, ще спре. Да карам след това. Това е верно, не е реалистична, ама какво искате бе хора? Виж ми камерата колко ми да бива. Гледайте играта каква е. Бате, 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 бате. Тук аз очаква да карам в една линия, бате, като толкова бъгава игра. Сапри, сапри, сапри. Сапри, сапри, няма да играем. Ще тая игра, айде! Да се управлява сам камера. Сапри, бе! Сапри, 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 сапри. What the fuck? Айде, сапри, бе! Кой тази питал дали иска къси изновата? Ах, де е бе твоята снимка мръсна, тая камера колко ма дразни е. Бата, гледайте ми камиона бе, гледайте ми камиона бе! Това не му отръне бе, са лига, това трябва го паля са. What? Какво ти стана бе? Е, де бе, тъпота игра де е бе. Аре бе, пали. Бъде тръгна. Спри да забиваш. The fuck? Ох, майко. Не мога повярвам, бате. The fuck?
The fuck? Къде ми е записал? Записи ми тук, записи ми тук, добре, записи ми тук. А, what the fuck? Встана днеска, бат, не всичко ми лаги. Не мога разбера. Катаджия. Мак, ще ти ебам майката, махни с мен. Макса. Бегай, бе, оклюв! Здрасти! Е? Колко? 40 км. А, аз карам с толкова. А, още 65 км. А, тук трябва да снима, добре? Добре, че играта не мога ги толкова, но тук караме с 90. Не може да скарам с 30. Нормално май за градско с 30. От такъв товарен камион. А, още не ми срата шит. Няма само слушалките. Бат, защото слушалките и... А, майко! И без той демидж. Демидж! Демидж! Шит! Fuck you! Fuck you! Не. Бате, да ме бъм. О, нафта, нафта. Какво е това, бе? What? А, бат, какъв толкова буквачанта. О, батко, златко, златко, батко, батко. А, лад, нещо има там. Не мога видя какво е. А, това е такова, как се казваше. Това е такова бензиностанция, да. Не мога видя нещо. Трябва се нещо, съм слеп. Кичено случи. Ой, майко! Избирахме се. Шит. Спири. What the fuck, тая раш на батата и ще еба майката толкова спира, че няма докъде бат. Е, това ми кам хора. Ако сте ръджи, камо искате да станете. Да се учите сега, да знаете, тия старите камиони са едни големи куци. Те са, да са мускуси. What? Тво стана? А, то се зарежда само. Окей, сега ще изчакаме. Така, хайде по-бързо. О, пали. Е, царго, сипи още 5 литра за 10 тинки, бе. Защо? За да е пусто? А, ако ще. Царго, аре бе, а на мене тръгни. И бе, че с кумата. Видам се, тук не. А, what? Това е какво е? А, това е такова за... Автомивка, да, автомивка. Добре, стоя. 8 минути. Той е 8... 16 минути, ако такова има. 16 и нещо. Не знам. Хайде да завърши поне тая мисля път. Утре хаос клипър, а? Утре е хаос клипър, защото не се занимава нещо. Не, нещо се занимаваме, умръва се. Хаос клипър и влог трябва нещо да правим, не знам. Ще викнем него в МБГ да видим какво да правим. Как да бъде и след бъде, може да бъде. А, батко, ако искаш, минай. Хай, църво, минай, бе. А то... Що културът ме е на английски? Аз... А, да, че написах, трябваше пишеш на английски.
силно се чуя, че опит пусвам писал на английски. Вчера си смирах паролата на YouTube, че е нещо... Днес не е да актуализирам, нали? Днес ми е поменил малко е горе да възпомнят. Така. Ще постава една яка мушка. Мога ви скефи, не знам. А, так, фок. А, не, не. Само на YouTube да не ми свали... Гъс, да и гъс, айде гъс, гъс, гъс. Бара, сърбу. Не, не, не. Не, а, не, не, не. Лебе, лебе, то почина, дей, спри. Спри, бе. Сега почек да пусна Майкъл Джексон. Уе, мол, микс, бе, аз тук имах един микс, сега. Песен, ако се намеря, къде тя, бе, бате? Ще се пиша сега, бе, Майкъл, бе, бе. А, ба видиш ли, после 2-3 минути ще го приключвам. Па, айде, ай сега, да пусне малко. Малко да пусне, защото няма време. Да много се чува. Получи малко. Много ще получим, айде. Айде, гос! Дърбе. До коментарите каква е песента. Пичам шоп, скета салата. Мастика ми е една да пи. Отхвърли ме. Това. Туалета, ой, Майкъл! Нито му карам футбол, просто играта ми крашва. Не бираме годен. Знам 10 км, да бъдам. 10 км съм. Покрай ме. Много рекомен нещо, сега ходим. Заболявам пръсто в ангас. Към почва на млеко стръмно. Увичам шопската съпа. Ле! А, what? Те трябваше... А, да, тук е нещо, нещо бъркво. Аааа, аз ще трябва да убивам, нека да загубим. Това пилонет, случайно за нас, нали? А, не, добре, няма да се върне спока.
Или не? А, да, само пит. Вече пикам. Ешме ли да пикам това? А, what? What? Оле! Чакай малко, what? Каши ли си? What the fuck? Защо? Малко, са прави. What the fuck? Тези кима... Що ми се обича? А стреляш? А стреляш ли си? What? Шта? Сигурата? What the fuck? Защо ми се обича километрите? Трябва ми спадат уж. What? Шиш. Обичам да преминавам през градския транспорт. Айде бе, търву по-бълечко, няма време цял ден ми. Търву! What? Айде бе. Църху. Не трябва да финиширам? You have reached your destination. Ангулски. Добре, ангулски. Хиляди, батко, 3000! Ебей му! Ай, сапся! Ами, това беше клипа, не аз да ме е харесало, така му се абонира за канал, след подним палец, да ме трябва да харесало и да го споделяваш, приятели. Нали? Гарач. В смисъл... Траки преди на яката при Малцер, знаете. И ето кандидатството, където ма Стоян Петров Гейминг. Тя е онлайн компания от Кукърч. What the fuck, остана. Това беше като цяло игричката. Мен лично много ма изкефи. Да си признаем лично много ма изкефи даже. What the fuck. Нали, така. И чайте сега, защото... Аре бе. Да. Аре бе, послед. Ами за това да приключвам, няма стоя да е харесало. Ако така може да се абонира за канал, след един палец. Тук ме трябва да е харесало. Виждаш, приятели. Това бях аз, Стоян Петров Гейминг. С 92 абоната, който има лата, с близо 200 гледания. Зумни, фокусирай. Фокусирай, майка ти шеба. А. 193, да. 193, батко. Нещо мога ми фокусира камерата, това се вижда отвратително. Тасвата не е, нека имам, че е за тасвата на 6 гъса. Тази тасвата на вишно. Това бех аз с трък симулатор от мата. Очаквайте клип. Нали, сега четвъртък най-ново. Защото утре... О, не знам. Ай, бед, сега 6 секунди тишина. Чао!